рыба? Монстр. Монстр ли? Подход аду, брат. Это голубой нос. Это... Нихуя, он это вообще эпично. Здравейте, твичери! Днес с Марто отиваме по най-затънтените места, които ще търсим трофейни риби. Съвсем случайно попаднахме тук и намерихме някаква изгоряла лодка. Сега обаче отиваме на друго много по-интересно място, което представлява един супер тесен канал. Били сме там и друг път, изпуснахме огромна пастърва, може би около 60-70 см, 3-4 кг риба. Просто дигна и изхвърли блесната на повърхността. Сега отиваме да си я търсим, не е ли още по-голяма. Пожелайте ни успехи, не пропускайте нито една секунда от това видео и не забравяйте да щупите subscribe бутона. Айде да ги почваме! Беше хубаво. Чай да не щупа въз. Хванахме първата риба за деня, имах и още няколко удара, при които бяха брутални, но се закачи само тая дребната. Сега се редуваме Марто, циментовия канал, който виждате тук, е супер малък, широк е 1 метър, не знам. О, батко, виж, тая големата, като е засекох по останал, куката се е щупила. Имаше един ряз такъв зверски, при който като засекох и аванса скръцна и ето какъв е бил резултат. Бебе пастървенце. Марто имаше удар хора тук, що обаче го пропиля. Много кофти се засичат, това бързо течение направо е невъзможно. О, тая беше добра. А, директно на труплите. А, на труплите удар. Директно на бордюр. Е, са, има, Пак е от дребните, за съжаление. Ето я. Рибочка. И обаче се е хванало един път с тройки. Зверската работа. Още една американка и тя дребна. Оу, батко, тая как се е ударила. Да, ама не мога да засечеш, братле. А ти, няма смисъл така. Ето тук има удовище, точно отдолу са най-големите риби. Марто хвана едно рибенце. Е, така не се. Пак е малкия размер, ама е, малко е по-голяма от моите. Ох, тая е хубава. А тая е малко по-добра, братле. Майко, как се бие? Живичка, не и давай ряз, не и давай много ряз. Да, няма. Ударихме малко по-жива риба в това течение и гледай какво става с макарат. Няма хващане, хора. Смятай, ако удари нещо кило, чаеш и... Не мога мина назад. Първата по-жива рибка, хора. Да, е тая си заслужава вече. Е тая си снимка. А представете си, с 1,7 риби по 2 кила в това течение, какво става? Та ловиме с тежки блесни, за да може да ги свалиме долу. Никакви воблери не действа, защото течението ги изхвърля. Само по-тежките воблери и те в по-тихите места. Иначе трябва е така 15-16 грама блесна, за да може да я свалите. Ето я първата рибочка, която е по-хуба и направо ти си взима тока. Ако удари нещо, като онова дет скочи миналия път 60-70 см, ще има отделен клип само за него, защото ще го вадиме към час и половина до два. Не ударили на корито. Кво? Ей така, момиче. Да, ей така, момиче, метни на обратно. Ей тука беше. Ей така. Верно ли? Да. Значи ми ни навали 1800 пъти, брат. Огромна, бата. Да. Огромна. И със само я видях как капна блесната, разбираш ли? Да. Ето там, ето те на това дърво излезе. Ето там излезна, спусна се и пак се прибра. Май ме виде огромна, огромна. Бордюр. Не, нищо общо, она беше 5 пъти колко става. Това е дет излезна предишната, бро. То беше е така, само излезна, хвана блесната, обаче изобщо не усети удар. Виж, само я хвана и я задържа. Та е тлъст. Та е тлъст. Имаш хайвер в брадата. Хайвер в брадата. Бате, тази дет излезна, втората беше огромна. Гледайте сега как разпознава телефона, виж.
Ай, дай, че това ще ми фърли още хайвер в брада. Едат рибите в тая река тук. Зеленикъв, ще го сложа за атрактант. Марто с първото мятане удари и съответно си изгуби реда. Редуваме се, хора, защото тук е... 10 пъти Мишо, един път Марто. Да. Редуваме се. По-братски. По-братски. По-братски, да. Но ги попиляхме. Мишо като по-голям брат. Естествено, да. Той е с... привилегии. Батко, тая е добра! Пускай, тая е добра! Охо-хо-хо! Добра е, брато! Добра е! Пускай ми малко аванше да се крот. Добра е! Дева! Ето, големия брат за реда и виж какво става. Добра е, добра е, брат! Хо-хо-хо-хо-хо-хо! Килограм! И една малка. Ох, брат, е саните кепа. О, много леко се държи, брато. Много леко се държи. Завърши ли? Да. Не, бе, добре се е заковал. Кипчо се я, бе. Брат, за това е кепа. Ох, е, сега ще я вкарам. All in. All in, all in. All in. Yeah. Зверуга ли е? А? Е, тая е хубава риба, бе. Имат много хубав розов кантет. Тая вече си заслужава снимката, брато. И Марто ковна хубава риба, хора. Емо я е. О, държи я долу ниско. Покажи я на публиката, бе! Покажи я на публиката! Ело, да, че е отдания в ръката. Притиснах я. О, хо-хо, красавица. По нея лазат някакви мамърци, брато. Нека овели на воблерче. Воблерчето на тихо риби. Поредната риба, хора, поредната риба. Сменихме воблера, махнахме блесната и сложихме тежък тролтюн, за да сложихме, ето, вижте какъв тролтюн сложихме, тип си венче, за да отсееме малките, обаче пак удрят малки. Просто е на късмет да излезне голямата първа, защото и малките са доста активни. Иначе ето го воблера, сега като се дигна слънцето и решихме да заложим на естествени цветове. Това бебе шорче ще го хвърлим, ей, понад, за да не ни плаши другите риби. Ел, там се спусна, само го фана и го дръпна. Майко мила! Се стои като риба албинос, ми се стои. Видя ли голямата се вървеше зад нея? Вървеше зад нея, подари ми малка. А голямата вървеше зад нея върто. Мисля, че е обинос. Защото свети във водата. Ето, там виж. Ето, тя тръгва, тръгва, взима го. Айде, бе. Ето, там, сега не я виждам обаче къде е. Не е лошо, обаче не е това, не е това чудовище, дед, видях. Леле. Та е хубава риба, бе, брат. Хубава риба, обаче нищо общо като чудовището, дед, видях. Ох. Кепа, брат, кепа. Тя се върза на възел. Дигни я с флорокарбон. Йоуи. Батко, аз с този воблер направил ги корм. Още едно рибенце. Стой, стой, стой. Продължава обинос. Тук е, тук е, ето. Ето го обинос, ето го. Стой, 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 стой. Дръж, дръж, пични ми, пични. Пусни му назад, върни, върни. Пусни му назад, пусни му назад. Пред него. Камерата, вижте, камерата, върте, камерата го вижда обинос. Воблер, дали го вижда? Смени и воблера, бе. Рибата светеше, хора, и беше към 3-4 кила албиновска. Огромна риба. Първия път само тръгна след воблера, чукна го, не можах да заскъ заради клончето. След това една дребна ми удари, видях я голямата как върви зад дребната. След това видях точно там, където пада водата. Метнах и тръгна, но се отказа.
и вече я загубихме. А сега след като хванах тая американка, със сигурност няма да тръгнем на другата, вече усети, че става нещо нередно, не е тъпо. Огромна риба. Ние воблера на графика записахме. Нещо са капризни и спряха да кълват на обяд, обаче до колко имаме? Над 100 удар. Буквално. Какво не знаят, то ние направихме 40-50 риби. Броиме и дребните, разбира се. Още една дребна. Направо, ето тия няма ги снимаме. Ще включвам камерата само като лепнеме големи. Поредната риба. Само да видим как ще я откачи. Стой, стой. Се измъкна самостоятелно. Ого, ги разпупва, много добре се държи в течението този воблер. Направо се размазахме от риби. Сега ще ви покажа за какво стане въпрос. Нарочно. Ох, ето. Виждате, още не съм метнал и удари. Нарочно слагаме такива огромни блесни, за да отсея малките, обаче въпреки това и те удрят. Малките ги пускам назад, за да не плашат другите риби. Тук вече става още по-непристъпно. Е, сега там в дянката се надяваме да големите да не са толкова предпазливи, защото само виждаме такива буци как ни бутат. Закачат се за малко и се откачат. И ловиме само дребни. Миналия път тук ни взе много голяма риба, обаче малко по-надолу. Блесната още не беше докоснала в водата и зе. Слагаме тежки воблери, за да могат да държат долу ниско в течението. Иначе като мината отгоре, все едно няма риби. Миналия път бяхме с леки блесни и изобщо не ни се получи. Този път обаче съм се подготвил само с тежки блесни и с тежки воблери. Големите само удрят. Вадат и китката от ставата и не се закачват. Това не беше малка риба, да знаеш. Без никакво време за реакция, за засечка или каквото и да било. Ако успееш да засечеш, удираш клон, бетон, храсти. И още не сме задържали голяма риба за сега. Имахме поне 5-6 удара на големи риби. И нито една да... Дето да нито една, да, а поне да поведе малко. Само удар. Удар и откачане при удар. Продължаваме. Е тук на падането на водата хора трябва да има риба. И тук вече е сянка. Рибите могат да атакуват по-стръмно. Е сега ще видим, с хвърлянето би трябвало да удари там във водата. Ооо, закачих и се откачих. Марто, за кова? Малка обаче. Малка, ама се дърп. Тук по-трудно виждат блесната. Давай да е кипчосен. Индекер. Мали, тая дъскет само ще се оплетеше, разпитам. Дигни. Слуш? Малко мисията невъзможна, ама сме длъжни да пробвам. Още едно. А, тук и да удари, няма как да се почтиш. Разбираш. Риба! Монстър. Монстър ли? Не, не съм сигурен, ама взима брутално. Пусни аванщи. Не, не там. За кова? Там ли е? Не, не е видно. Не е ли голям? Не. Чак. Не, ама едра. Набита е. Тък му си помислихме, че е нещо огромно. Тя не е малка рибата, де. И е бая борбена, ама... Не е от тия, де ги търсват. Не е от тия, де ти чупат китката. Въпреки, че е много прилично рибенце. Ще я върне малко по-натам. Айрала копаднават. Не знам дали знаеш. Дими прича, стъпих на ръба. Видях, братле. Направо глезна ми каза... На кой съм ли беше? Аре бе, бушмен, от тук ако скочиш там ще скъсах ахилес, бате. После не мога те пренеса. Добре, аре скочи, аз ще дръпна във въздух. Това човек идва, даре дай, засилва се и скача. Дръж, Миш, дръж го. Дръж го да видиш как ще скочи.
Снимах. Снимах, да. Бяхме на коса и двамата. Бяхме на коса и двамата полети в канала. Аз съм мокър. Again. Това се едно скочи бордюрвата. Некви бордюри скачат по-добре. Помоли, аз се... Ти ме намокри повече, отколкото аз ако бех скочил. Верно е това. Виждате колко малко каналчето, където Марто лови. И е тук хванал една риба, дето хванахме от тази страна. Сега ще пробваме, там има още едно падало на водата, дето може да се завъртяли още такива риби. Това ще е епично. Това ще е епично, гледайте са как ще падне. Би трябвало да издържи. Добре, давай. Чакай да остава поне бъдицата. Фи 200 пластмасовата. Изгоря от... Слънцето. Оу, тигърче, тигърче. Тигърче. Точно отдолу е бялата риба. Пусни я, пусни я долу. А така. Тръгнавате лап. А така, пусни и пусни. Леле, как се бяха, чу. Удари ли ти? Кепа, кепа! Кепа голема е. Не знам, кило е нещо. Буца, бе, брат. Кепа, кепа, кепа долу. Кепа. Кило, кило и нещо е. Геп я с кепа, бе. Под тебе, под тебе. Оу, ин, брате. Яс, бе. Течението е брутално. Течението е брутално и взе много яко. Да, да, да. Да, големите са от тук надолу сега. Хуба риба закачихме. На воблер, на блесна вече престанаха да искат. И им сваляме воблерите долу ниско. Дари на ръчно изработен воблер на тихо риби. А как да се види? Махти окото. Еее! Марто закачи хуба риба и се откачи. Обаче беше много хубаво. Прискърца аванс, а? Тежко. Обаче в тази центрофуга долу, която виждате, рибите се усещат петорно на теглото. Хванахме най-голямата риба. И я държа долу, но не я напъвам. Поне си мисля, че още долу, сега Марто ще скочи, за да я извади. Тука е, тука е, Марто. Еми... Топни кепа, топни кепа. Та е хубава, брат. Браво, бе, Овин! Овин! Добре, бе, нига. Откачи ли се? Йес, бе! Та не можа да ни се откачи. Марко тук ще изтърва още една. Може би това ще са ни последните риби за деня. И отиваме да ядем. Общо с двамата, може би имахме една толдъра без изобщо да преувеличавам. Рибите са към 30-40, като тия по-едрите са по-редки. Чайте да пуснем рибата тук в водата. Едрите риби ги изпуснахме, имахме зверски удари. Пръснах си дисплея на телефона помежду другото. Обаче май се е пръснал само протектор. Всички едряци може би ни ударите 6-7 брутални риби, които направо ти гърпат ръката от лаката. Не успяхме да извадим нито една от тях, дори не можа да е така ни повози, я взима аванс, 3 удара. Зверски удар на аванс и се откача. Ако искате пак да гледате клип от тук, натиснете subscribe бутона и се абонирайте. И споделете това видео, напишете в коментарите, искате ли да дойдем пак тук, или да ходим да проверим някое друго място, или да опорстваме тук, докато не извадим монстър. Ай!